тяхното внимание. Тема, която на следващия вътрешен одит по здраве и безопасност ще бъде разглеждана. Една от тях е очилата, предпазните очила. При нас носенето на предпазни очила в някои процеси е задължително, тъй като има опасност те да бъдат наранени. Оправданията, които казват работниците, когато не носят очилата, и това, което искаме ние да им кажем. Второто нещо е чистотата, ред и порядък на работното място, тъй като това е една също голяма предпоставка за трудов травматизъм. И това, което сме обърнали ние като внимание, значи това са плакати, които се разпространяват на абсолютно всички информационни табла. В завода за фитинги те са 32, в завода за керамика те са 19. Отделно има информационни канали, които са един вид интерактивни предавания. Има монитори и телевизори вътре в завода, където работниците могат да видят това. Значи всеки месец тази информация се актуализира и се предоставя нещо, което те трябва да бъдат фокусирани върху него, което се проверява на следващия одит.